Да не се заяждаме с господица Мария Игнатова и да видим нещо смешно, защото, както всички знаем, светът е оцелял, защото се е смял. Ако знаеш само какво оцеляване пада в шоуто на Слави по BTV. Защо Sister B? Why Sister B? Има ли Sister A, Sister C, Sister H? Рачков, да не би превода да не е точен, защото аз лично не намирам нищо чак толкова смешно във въпросите. Не знам каква е причината за този смях, но тя не може да се спре. Моето име. Не само, че не може да се спре, ами и набира сила. Целунахме се 3 пъти преди да влезем в шоу. Ти каза, че искаш да ме целунеш още веднъж 4 пъти. Това защото те привличам ли е? Или просто е някаква традиция при вас във вашия блог? Имам чувството, че Слави се притесни да не би да задава странни въпроси. Остави ги въпросите. Гледай как систъра се смее. Да чуем дали ще може да отговори все пак. Явно няма да стане. Да преминем тогава към следващия. Аз трябва да ти кажа, че съм просто огън. Представиш ли между нас какво ще се получи? Огън. Като гледам как Систър Би се смее, май нищо няма да си получи. Моето име. Това защото те привличам ли е? Да си страстна, нали? Спиташ страст. Огън. Огън. Или просто е някаква традиция при вас във вашия блог? Аз нямам думи, само мога да кажа, дай Боже, всеки му такъв смях.